Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Гергана, нощ 150, не знам как ще дойде, ама... Аз пък съм Гергана, но се объркаха, това е сестра ми, аз съм Мумията 9. Значи 150, не знам как ще дойде. Днеска сме с нов ефект, няма да ви казвам каква програма, каква програмка използва. И не използвам програмка, просто така. Хора, много яко се виждам така. Другите епизоди ще правя с други ефекти. Моля ви се, ако гледате това клипче, пишете някакъв коментар как да снимам. Моля ви се, например, ако Знака гледа това клипче или някой друг. Вие ще го гледате в... Не знам колко часа, ама датата е 11... значи 12 ноември. И аз скоро ще правя хепи парти, защото по-другата седмица на 24 имам рожден ден и ще правя сигурно там някъде 24 мога да направя такива хепи епизод за рождения ми ден. Ако разбера по-скоро как снимат клипове на Майнкрафт, може този хепи епизод да бъде в Майнкрафт, като рождения ден на Знака. Знака, ако гледаш това, моля те, кажи ми как снимат клипове, моля те, писах ти коментар даже. И айде, чао!